Фалшиво положителен тест за наркотици този път във Варна. Заради полеви тест при проверка на пътна полиция 20-годишен младеж е останал без книжка за повече от 10 месеца. Последствие кръвната проба е показала отрицателен резултат, но въпреки това автомобилът е бил върнат без регистрационните табели. След случилото се, родителите на потърпевшия шофьор ще търсят правата си по съдебен път и настояват за законови промени. За тези 10 месеца ние претърпяхме много емоционално сриване. Просто в погледите на хората се виждаше едно обвинение, на челото ни пишеше виновен. Основните затруднения, и то единствено и само за съответните граждани, се пораждат точно от несвоевременното изработване на съответните проби и обективирането им в съответните изследвания и кръвни анализи. Направили сме фейсбук група, която се казва "Пострадали от фалшиви положителни тестове за наркотици при проверка от КАТ". Апелирам към всички хора, които са пострадали или се интересуват от този проблем, да потърсят групата, да станем повече, да създадем неправителствена организация, да съберем 12 000 подписа и да внесем петиция в Народното събрание, с което да помолим да променят закона.